Добре дошли в село Раевци и мемориалния комплекс в чест на Вълчан войвода. Тук се намира и българския Стоунхендж. Следва да ги разгледаме. Този мемориален комплекс е построен непосредствено близост до бреговете на язовир Йовковци. Гледахме българския Стоунхендж и сега се отправяме да пак в село Раевци. Има едно друго място с скулптури на именити исторически български личности. Основно скулптури само на български воеводи. Мъже и жени. Имало и смели българки по това време. Борци за свобода. Долната част скулптурите основно са на български ханове и царе и по-скорошни герои от освобождението на България от османско иго. Някои от тях ще са недовършени в процес на изработка. Да посетите село Раевци на брега на язовир Йовковци. Има доста интересни неща да видите тук. Спокойно място, всичко е безплатно направено за хората.